Сега. Няма проблем. Поп докторе! Христос воскресе из мертвых, смертью смертных во гробе. Поп, спиру целуела без да подвижа, Амин, аллилуйя, сине, амин, аллилуйя. че корема му събере тързар, ги бире спелчетре. И може и повече. Амен. Дай Боже всеки му. Вечерта се връща вкъщи доста съблачително. А пък утре си отива доста наложително. Баба Поподия го посрещнала вратата доста застрашително. Амен. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй! По-спиро учил, че да се започна да отправя своите ученици. Чешковата е обрасна. Ката баба пена путката. Не, за малко да познаеш. Ката майка и путката. А пак вие само гледате как се клецат братци по доварите. Селене! Господи помилуй, Господи помилуй, Господи! Мале да се прекъсва. Анатема, какво приказва? И след това попа вика на клисаря. Продане! Твоето дупе попръсно е ли? Попръсно е, попръсно е! Да вечера надуя! Дупе, тражим я, как я ебем да попръсно е! И тъшаците ми да разладуя! Господи помилуй, Господи помилуй! Господи помилуй! Анатема.